Войводата Христо Ботев и четниците му имаха един идеал, една цел, една мечта – да видят България свободна. Подвигът им в името на този идеал и тази мечта стана част от вечността. Духът и вярата на всички онези, знайни и незнайни наши сънародници, дали живота си, за да сме свободни, днешните ние, остават и до днес мерилото ни за святост и родолюбие. Пред всички тях свеждаме глави и застиваме в мълчание. Тук, на всеки 2 юни, на историческия връх Околчица. Героична и страшна страница от българската история се обръща преди 139 години, когато ботевите четници превземат парахода Радецки и слизат на Козлодуйския бряг, целуват родната земя и тръгват към саможертвата и безсмъртието. Само седмица по-късно, в подножието на Околчица, под връх Камарата в местността Йолковица, войводата пада убит. Вече стана традиция родолюбците от Национално дружество Традиция да пресъздават разигралите се във Врачанския Балкан събития преди 139 години. През целия ден на 20 май по стар стил продължават ожесточените сражения между четниците и турците. Вечерта войводата Ботев пада пронизан от куршум. Част от четниците прави пробив в блокадата и настъпва към връх. Останалите четници около Ботев пълзят и прибягват по канарите на гор. Убиха войводата! Стотици ръкопляскаха на родолюбците от Националното дружество, направили опит да възстановят сраженията в местността Йолковица. Години наред в образа на войводата се превъплъщава жителят на столицата Красимир Йорданов. Вече забравих, но сигурно 4 или 5 път. А изминахте ли пътя на Ботевата чета? Все още не съм го изминал. Кога планувате да го направите, за да можете да се превъплъщавате наистина още по? Дължа работа, но няма да е с тази униформа. Защото със сигурност тогава ще окоцея с тези бутуши. Но може би близките 1-2 години възнамерявам да го измина. Макар и цивилен. Красимир Йорданов може все още да не е извървял славния път на Ботевата чета, но други над 700 души от различни краища на страната го направиха тази година. В групата на Велико Търново има ученици, извървели пътя на безсмъртието в 4 поредни години. 4 поредни години извървявате пътя на безсмъртието от Козлодуйския бряг до връх Околчица. Защо го правите? Защото тук се чувстваме по-добре сред природата и това възбужда националното в нас и патриотизма. Искаме да почтим хората, които са загинали за свободата на България. По-патриотка ли се чувстваш след 4 години извървяно това 120-километрово трасе? Разбира се, не може след такова изживяване да не се чувстваш патриот, да не по някакъв начин цялата тая обстановка да не те потиква към патриотични мисли. Вяра от групата на езиковата гимназия вървя от Козлодуйския бряг до Околчица за първи път, но не и за последен. Носи изключителна енергия и просто трябва да се почувства, не може да се опише с думи. Походът тази година беше генерална репетиция за юбилейния 70-ти следващата година, сподели Георги Петков, който вече 35 години подред е негов ръководител. 69-ти национален туристически поход
премина при малко при повдигнато настроение, тъй като направихме генерална репетиция за 70-ти юбилеен туристически поход. До година. И за това трябваше да направя преглед първо на тези групи, които са, и да разбера кои до година ще дойдат. Няма една група, която да се е отказала за до година. Всички идват, което мен много ме радва. Но се откоряват няколко много силни групи, които колкото и да са много до година на юбиление, те ще диктуват темпото и походът ще бъде прекрасен. Още от сега го виждам колко хубав ще бъде. Избройте част от тези групи. Да, значи едни от най-добрите групи, които са, това са естествено първо Крумовградската група, която спечели наградата за дисциплина. Старозагорската група. Много за първи път идва, но много стегната, много силна, много приятна група. Групата на Айтос, групата на Езикова гимназия, групата на Никола Войвода. Нашите групи са също прекрасни от Враца, които дават тон и естествено, тъй като ние сме и домакини, водещи на този туристически поход. Как се справи групата, която за първи път извървя пътя от Гоце Делчев? Групата от Гоце Делчев при децата е наградена също за 3-то място по дисциплина. Много добре се справиха, слушат и върват много компактно, което когато ги попитах, ще дойдете ли до година? Много повече ще бъдем и ще дойдем на похода отново. Най-малкият участник, 7-годишния Пепи, най-възрастната баба Мария на 81 години, как извървяха 120 километра? Вълнуващо беше сутринта, когато награждавах и извиках първо малкия Пепи, значи ръкопляскаха му на малкия. Но когато се показва Мария, Мара нашата, Петричанката, просто целият поход я аплодираше и беше въодушевена и тя много. Даде интервю с много, тя е много шекотлива, даде интервю за много телевизии, което също мен ме радва. Тя също мина през всички групи, просто я подкрепяха всички и я чувстваха бабо Маро, което мен също много ме радваше. Навръх околчица, за да отдадат почит на героите загинали, за да бъде България свободна, бяха дошли възрастни хора, които са били тук за последно преди 30 години. Представям си как некога Ботев тук е бил и как са събрали и изобщо една хубава, мила картина ми е. Родолюбива? Да. Свободолюбива? Да. Много деца и възрастни запечатаха на снимки моменти от днешния паметен ден от всенародното поклонение. Много от тях си направиха снимки с живия Ботев, защото дори и малките деца знаят, че Ботев е герой на България. Днес на историческия връх във Врачанския Балкан Траянополски епископ Киприян отслужи молебен за България. Наред с Ботевите поклонници от цяла България, в поклонението се включиха политици и представители на централната и местната власт. На председателя на Ботевския организационен комитет рапортува ръководителят на похода. Господин председател на Ботевския организационен комитет, участниците в 69-ти национален туристически поход успешно преминаха по стъпките на безсмъртието. Ръководител на похода Георги Петков. Приемете читка здраве за здравец от нас. С ръце на сърцето изслушаха Ботевите поклонници националния ни химн, а дошлите на поклонението ученици от столично СОУ го изпяха. Твоята хубост, твоята прелест, те нямат край. Ботевото стихотворение Хаджи Димитър изпълни актьорът Янко Лозанов. Жив е! Там на Балкана, потънал в кърви лежи и пъшка.
Юнак с дълбока на гърди рана, юнак в младост и в сила мъжка. На една страна захвърлил пушка, на друга сабя на две строшена, очи тъмнеят, глава се люшка, уста проклинат, цяла вселена. Лежи юнакът, а на небето слънцето спряно сърдито пече. Жетварка пее нейде в полето, а кръвта още по-силно тече. Жетва е сега. Пейте робините с тъжни песни, грей и ти слънце в таз робска земя. Ще да загине и тоя юнак, но млъкни сърце. То с който падне в бой за свобода, той не умира. Не го жалеят земя и небо, звяр и природа, и певци песни за него пеят. Денем му сянка пази орлица и вълк му кротко раната ближе. Над него сокол, юнашка птица, и тя се за брат, за юнак грижи. Настане вечер, месец изгрее, звезди обсипят сводът небесен, гора зашуми, вятър повее, Балканът пее хайдушка песен и самодиви в бяла премяна чудни, прекрасни песен поемнат, тихо нагазят трева зелена и при юнакът дойдат да седнат. Една му с билки раната върже, друга го пръсне с вода студена, трета го в уста целуне бърже, а той я гледа мила за смена. Кажи ми, сестро, де Караджата? Дей, моята вярна дружина, кажи ми, пък ми вземи душата, аз искам, сестро, тук да загина. И плеснат с ръце, па се прегърнат, и с песни фръкнат те в небесата, летят и пеят дордео съмнат, и търсят духът на Караджата. Но съмна вече, а на Балкана юнакът лежи, кръвта му тече, вълкът му ближе лютата рана и слънцето пак пече. Слово пред дошлите да склонят глава пред героите на България произнесе кметът Николай Иванов. Тук и в този ден пред величествения паметник, посветен на поета-революционер Христо Ботев и неговите юначни четници, всяка година отдаваме синовна почит към делото на героите, загинали за свободата на България, към всички участници в епохалните събития, към подвига на големите личности и апостоли, станали светилник на българския път в бъдното. Името и делото на Христо Ботев изпълват всички кътчета на националната духовност. Във Врачанския Балкан дума и дело се сляха в едно. И Околчица стана духовният връх на България. Блестящата поезия и подвигът на Ботев дадоха и дават светлина на младите поколения, подкрепят стремленията им в бъдещето на родината. Те превърнаха Христо Ботев в нашата европейска и световна мярка, нашето лице пред света. Днес отново се нуждаем от задружност, любов и уважение към себе си и към родината, от общи цели, от това да върнем мечтите и усещането за ясен хоризонт пред младите хора. Ние можем и трябва да го направим. Така, както легендарният войвода ни учи. В родното небе Христо Ботев не е звезда, той е слънцето на България. И това слънце ще свети винаги в сърцата ни,
в сърцата на всички хора по света, за които най-скъпа е свободата. Ето защо той не умира, в него жалеят земя и небо, звяр и природа и певци песни за него пеят. Пред дошлите на поклонението говори и заместник-председателя на Народното събрание Явор Хайтов. Днес, 2 юни, е едновременно един от най-хубавите и най-тъжните дни в българската история. Хубав, защото почитаме саможертвата на падналите герои за свободата и независимостта на България. Почитаме подвига на гениалния ни поет и революционер Христо Ботев. Тъжен е, защото на този ден си даваме сметка, че историята е била често жестока към нас, българите. Защото ни е отнел живота на хората, които биха могли да ни бъдат водачи в неспокойните и трудни времена, които сме преживявали. Можем само да си представим какви лидери на свободна България щяха да бъдат хора като Ботев и Левски, ако бяха останали живи. Може би да си зададем и въпроса, каква съдба щяха да имат, ако след освобождението бяха станали общественици и държавници. Дали нямаше да ги постигне участта на водачи като Стамболов и Стамболийски? Искрено вярвам, че те биха дали много на България и българския народ. Сред официалните гости беше и правнукът на поп Сава Катрафилов, Атанас Катрафилов. 2 юни, ден на панахида. 2 юни, ден на преклонение и поклонение пред истинското чудо, което направи Ботевата чета. Въпреки двуседмичното жестоко потушаване на априлското въстание, те тръгнаха на саможертва, за да помогнат на България да се освободи от петвековното турско робство. Тежко и горко на държава, която няма свои герои. България е пренаситена от герои. Герои, които ние днеска почитаме и ще зачитаме цял живот. Защото те си дадаха живота за свободата на България. Не напразно, след априлското въстание, един голям дипломат и политик, Гладстоун, се изказа пред Сената в Англия и каза: един народ, който заслужава адмирациите не само на Англия, но и на цяла Европа. И дойде времето в цял свят да разбере коя е България. Обращение към Ботевите поклонници беше прочетено от името на министър-председателя Бойко Борисов. Единствената саможертва, която се изисква от нас сега, е да заменим отрицанието с утвърждаването. Нека със самочувствие и увереност в силите си заедно да работим за успеха на България, се казваше в него. Много венци и цветя днес бяха поднесени пред паметника на връх Околчица. В Параклиса под монумента беше отслужен трисагиум, църковно служение за загиналите за свободата на България. Точно в 12 часа завиха сирените. Тревожни минути, в които застиваме мълчаливи, за да покажем, че помним, че за духът на Ботев, завещал ни жаждата за свобода и непреклонност, няма забрава. След сирените в подножието на историческия връх имаше дневна заря. С днешното всенародно поклонение бяха закрити организираните от община Враца Ботеви дни 2015.
Радвам се, че и тази година, когато отбелязваме 139 години от подвига на Христо Ботев и неговата чета, успяхме достойно да отбележим тази годишнина. Нашия поглед е обърнат към 140-та кръгла годишнина, когато се надявам да покажем отново нашето преклонение, нашата обич и нашата признателност към всички герои, дали живота си за свободата на България. Мисля, че тази година програмата, включена в рамките на Ботеви дни, беше достатъчно наситена и с Ботеви стихове, и с изпълнения на патриотични песни, както и събития, които макар и не съвсем в стилистиката на Ботевите дни, но все пак създадоха една атмосфера на празничност, на това, че градът е жив, че съществува, че го има и ще го има и занапред. И за това, че врачани са признателни и помнят своите герои, почитат ги и всички тези дни на почит и признателност доказват това. Благодаря на всички, които се включиха във всички събития от програмата на Ботеви дни, които ни подкрепяха и искрено се надявам да са усетили нашата почит, признателност и любовта, с която работихме за тези празници.